снимаш, бе? Са ти с камери. Ти кого снимаш? Махче ми печето и слънце. Ти кого снимаш, бе? Кого снимаш? Ти кого снимаш? Абе да тъй бъв олигофрена, ти кого снимаш? Ще ми снимаш путката, ще ми снимаш. Педераси. Всички ми викат, че съм била алкохоличка. Как аз алкохол не пия? Вие нормални ли сте? Той алкохол ли, бе? Той нещо алкохол ли? Ракия, която мога да я пия. Вместо кафе. И бира. И еврофутбол. Защото играе еврофутбол. Защото обичам Лео Меси. И обичам Азис. Ох, сърцето ми бие за него. Винаги съм искала да се чукам с Азис. Искам цяла България да го разбере. Нищо, че малко съм пияна. Искам всички да знаете, че искам да се чукам с Азис. Ко снимаш, бе? Ко снимаш, бе, от тайко? Ей, Миндил, да ми ядеш путката, да ми ядеш. Децата ти да умрат на жена ти у матката. Да и бъ педала ти грозен. Ко снимаш? Ко снимаш, бе? Снимай ми путката и ти хуя салама да мъжа ми да ядеш тия. Да и бъ дървения ти педал, да и бъ тапанар с тапанар. Ще снима. Ето това е песента.